Електрическият стълб е срещу входа на гражданска защита и в непосредствена близост до детска градина. Хората, живеещи в квартала, се притесняват, че състоянието му се влошава с всеки изминал ден и има опасност да падне. Той е наклонен само на метър от къща, обитавана от две семейства. Те са подавали многократно жалби, но до момента без резултат. Екип на EVN е огледал мястото и е съобщил на собствениците, че няма опасност от падане за сега. От дружеството съобщиха днес за телевизия Стара Загора, че вече са планирани технически дейности в тази връзка. Този стълб ще бъде укрепен или изцяло подменен, считано от следващата седмица.